Всички знаем как изглежда Колизеума в Рим. Знаем за гладиаторските битки, за въстанията на бойците и за техния поздрав към императора. Обречените на смърт те поздравяват. Интересно, но толкова в страни от нас. Всъщност се оказва, че тази романтична и драматична история от Римската империя обаче изобщо не ни е толкова далечна. Тук в София, наричана в древността Сердика, се е намирала арена само 10 метра по-малка от тази в Рим. Била висока колкото 5-етажна сграда, а на бойното поле излизали мъже и жени, обучени в бойни техники от цял свят. Модерната история на българския Колизеум започва през 1919 година, когато при изкопни работи е намерена камена плоча с сцени от битки между хора и диви зверове. Човекът, който я открива, решава, че това не е нищо важно и я нацепва на парчета. Когато обаче парчетата попадат в Националния исторически музей, учените възкликват възхитени. Това е рекламен плакат на гладиаторски битки от преди повече от 1500 години. Освен любопитното откритие, че и по онова време е имало рекламисти, учените категорично заключават. Щом има такава реклама, значи със сигурност тук на територията на София има и останки от голяма арена. Къде се намира тя обаче, никой все още не знае. Трябва да минат още почти 100 години, за да се намерят и стените, и останките от грандиозното съоръжение. Това става отново при изкопни работи, само че за строежа на луксозен 5-звезден хотел. През 2004 година, когато стартирахме строежа на хотела, се натъкнахме на части от Римска стена. Намерена бе и плоча, която е била част от древния амфитеатър. Благодарение на множеството инвестиции да се съхрани и реставрира амфитеатъра, днес ние имаме удоволствието и шанса да се докоснем до вида му, в който е бил преди цели 17 века. При разкопките са открити още множество монети, каменни плочи, глинени и керамични съдове. На много от плочите са изобразени зверове, лъвове, тигри, мечки, крокодили, диви кози. Историята разказва, че тук са били наказвани християни за своето неподчинение, а смели гладиатори са се борили, за да откупят свободата си. Любопитно за зрителите ще бъде още фактът, че основата на арената е покрита с пясък, който се вижда и днес. Пясъкът е бил избран за най-подходящ за попива кръвта на жертвите, а и кървавите петна, които са оставали по него, са правили тези събития още по-зрелищни. С всяко ново откритие, картината от старото величие на съоръжението придобива все по-впечатляващи размери. Арената била с дължина 60 и ширина 40 метра. Събирала 25 000 зрители. Организирали се битки не само между хора, но и лъвове, тигри, крокодили, мечки, глигани и диви кози. По онова време да се докарат такива животни от различни краища на света било доста скъпо начинание и хората, които можели да си го позволят, били много богати. Не можем да не споменем и двамата императори, които са построили амфитеатъра – император Диоклетиан и Константин Велики. Император Диоклетиан, известен с любовта си към боевете, е започнал строителството на амфитеатъра. Любопитното е, че той е бил властолюбив и деспотичен император, но се е увличал от пророчество и е вярвал, че ще се качи на трона след като убие Глиган. Свидетелство за това и постоянното му желание да ходи на лов. Легендата разказва, че император Диоклетиан се е възкачил на трона след като е убил човек, чието име в превод означава Глиган. Важно е да се знае, че император Константин Велики е довършил започнатото от Диоклетиан и е усъвършенствал строежа на амфитеатъра. Освен кървавите боеве, на арената са организирали спектакли, рецитали, представления на артисти и музиканти. За това свидетелстват намерените помещения, служили за гримьорни на ораторите и актьорите. Ако затворим очи и се заслушаме, може би и днес ще чуем шепота от песните и стиховете, от виковете на болка и аплодисментите на публиката, предназначени за отиващите на смърт.